Давай! Но обратно, Благо! Ще щупим масите! Аплодисменти за всички! Ожесточена борба ще има за финала. Вие се настръгнал сам, виж ма. Дори природната стихия. Те, чакай ви ма нападнат. Койно, няма бити. Койно. Готови? Старт! И край! Дайте малко към мене, дайте. Ето е средата, аз регулирам. Още към Петрич. Към Петрич. Така. Стоп. Така, дръпнете се, хората се дръпнат. Готови ли сте? Старт! Дърпай! Към същи да не е БМВ-то, а? И край! Пред сте, печелят! Готови? Старт! Ти, стой! Ти, не! Готови? Старт! Давай! Готови? Давай! Аз съм от боляри. Давай, турбо! Давай! Опа, тук имаме каябуси. И хаше двойки. Петко не буте. Бягай! И край, леко. Майго. Може да направим, докато почуват детско дърпане на мъже.
Ама много ще внимавате. Трябва да ви кръстим отборите. Как ще се казва вашия отбор? Добре, Отбор не знам. срещу Срещу БВА. Готови? Старт! Край! Отбор не знам. 8 шопчета на гласи за лицата, понеже и те дърпат. Искам всеки да се чувства победител. Прати ги по някой да дойдат. Готови? Старт! Браво! Отбор не знаме първи! Ето. Аплодисменти за лицата силни! А тези чехли, който даде 12 евро и ги взема. Ето го. Добре. Само се дръпнете лицата назад. Готови? Готови ли сте? Старт! Играе 299 печени Бутюковински! ви около 170 кг. Идеята е колко пъти ще бъде превъртяна в рамките на една минута. Пет, за сега си бъде наобратно, много, ще щупим масите. Чакай. Айде, Бориса, да, 6, 10, водач, 11, 5 секунди, 4, 3, 2, 12, край! Няма знам, че не си добре, а ти никой не си добре от сега. Дай! Ето, нека басата само, извинявай. Малко на север. 2, стоп, една секунда. Съжалявам, край. 12, брат. Искам да ти кажа, че не сте водач към момента, обаче се представи страхотно. На фона на алкохола, който си поел за 2 дни, се справи прекрасно. Благодарим. 13, имаме нов водач на 50 секунди. Дай, имаш още време. 4 секунди. 3, край! Това е нов водач. 14 броя. Нека че има мотори, да. 9, 10, 35 секунди. 11, 14, равни с Сазур. 2 секунди. Край! 15, точно. Не, край. Не съм го нататък. Старт! Тут начало се не знаеш. Не се бягай, не отговарям. 2, 13, виж, ти си ми сам решението. 13 броя. Колега, след малко ще започне награждаването в Драга. 299, последен участник. Аз знам. Последен участник. Да. Аз се изморих докато ги гледам, пък не знам за тях. 12, 55 секунди, 13, 58, 59, край! Не съм брои. 13 броя. Ето там моето момче, мога ти да вземеш наградата, тя е алкохолна. Типично като за теб, ако искаш я пи, ако искаш я раздавай. Нема ли второ место, нема ли? Второ место. Аплодисменти за Димирия! Второ место, нема ли? Пира, второ место. Ало, за второ место, пара пиричка. Първо място, Бабай Костадинов! Днес просто нямаше кой да го стигне. Днес беше неговия ден. Аплодисменти за драгаджиите в клас 600 скок. Добри момчета, сърцата караха безупречно. Димитър Димитров е трети, 1000 скок, да заповяда тук. Браво, Митаче! Днес също имаше доста добро каране. Второ място, клас 1000 сток е за Пламен Панайотов. Браво, Бланка! Първо място, клас 1000 сток, Анатолий Илиев! Небезизвестния! Аплодисменти за тези сърцати момчета! Продължаваме с следващия клас
600 Open. Първо място Борис Борисов. Аплодисменти за тези смели момчета. Едноминутно мълчание за момчето, той беше постоянно под работите, просто нелеп инцидент, но той не гледа отгоре, така че 1 минута мълчание. Благодаря ви. За Каракун Кунев и Теодор Мечката и за всички останали. Томболата да установим кой ще бъде първи, втори и трети в клас Опът. Се издъни и направим проблем на пътя и затова не пуснахме от съображение за сигурност тези смели момчета, но на първо място е сигурността и пазете се, а другото е забавление. Трето място, я чакай, ти мога да четеш, нали? Кой е на трето място силно? Тати! Татя му е на трето място! Смиляй Колева, аплодисменти! Ето виждате, че няма корупция, нали? Сега да видим кой ще бъде втори. Можеш да го прочетеш, нали? И силно да кажеш. Пламен Калапсузов! Пламен Калапсузов, който купроваците Петричето. Да не каже някой, че има скрито покрито. На първо място е... Пламен Панайотов! Пламен Панайотов, първо място! Аплодисменти за тези смели мъже! И както се казва, без корупция няма мероприятие! Аплодисменти за всички! Браво! Много добро представяне! Живи, здрави и най-важното безаварийно! Моля всички записали се за канадска борба да заповядат тук при масата. И следващия член е време. Браво! Браво! Мирито е победителя. Аплодисменти! Браво! Браво! Ти биш Пламенев, нали? Браво, моето момче. Ако някоя жена иска да се запише да заповяда, но трябва да запоне две. Ето е първата жена! Ето е първата жена! Върви служи един сутиен, а... Дами и господа, наблюдаваме сблъсъка на титаните! Ето, безпрецедентна победа за Дивиля! Сливчо, разбирам, брат, аз го познавам, от е такъв. Значи по 5 литра мляко пиеше, като беше на 5 години. Сега искам да споделя негов проблем. Вчера го напълна да играе канадска и хвърли дясна ръка. Покажи. Виж го сиромаха, не е добре. Дай играйте сега, ставай. Айде, направи го точно да правиш. Той ще пусти каза. Не, разпрема аз. Дай! Браво! Ой, победителна лява ръка! Павката от нощни вълци! Раз, два, три! Сега тук имаме малко фал, ама така или иначе всички сте победители, така че бъдете толерантен. Раз, два, 2,5, 3! Дай му! Айде му! Аре, чияки млай! Тук има двама титана, които са се разбрали да премерят сили. Айде, Мисая! Край! Някой ще казва нещо. Продължаваме. Пусни го, бе! Ти на нашата търпосина, бе! Пусни го, бе! Пусни го на малката търпосина! Браво! Браво! Той помоли за Апол с краке! Раз! Виж къде е центъра, дай малко. Гол!
И ще видим какво правят тези момчета. Има сериозен напад тук. Няма шанс, край! Край! Татанчи напади! Не пускай! Давай! Тя ще има връзване! Не ги мисли лаката! Давай! Трябва да приключвам. Моли го скидката! Давай! Има право! Не, това е лесно. Ужесточена борба ще има за финала. Вие се настръгнал съм, виж ма. Направо няма да кажа. Лаката му излезе! И татанката е победител! Дайте, момчета, вие сте! Пашата и главният инженер Гавронски хич не можеха да вземат на сериозно думите на Уста Колю Фичето за цената на моста.
качеството на работата си, майсторът наистина залагаше живота си. Дори природната стихия не успя да разруши изцяло граденото от уста Кольо Фичето, дълго след като той си бе отишъл.